Колажите, които показват олиото като стока, достъпна само за богатите, се оказаха реалност. Драстичен скок на продукта има в Хасково. На места литъра достигна 6 лева, което шокира клиентите. Мария Георгиева провери. В Димитровград цената на олиото стигна до 6 лева за литър. В този хранителен магазин изборът е според марката, но най-евтината е 5,49. Подобна цена отказа пенсионерът Станчо Иванов да купува. Беше на 3,43, но вече 5 лева за мен, това е много. И имаме, и това е наша стока. Ние го произвеждаме да е толкова скъпо. По същото време в Хасково все още имаше магазини, в които олиото струваше 4,30 за литър, но не за дълго. И току-що разбрах, че новата цена от днес, едрова цена, е 4,30. Това значи, че продаваме без печалба. Бърза сметка на търговеца и цената скача пред очите ни. Значи новата продажна цена ще се получи 5,15. А на Станчо Иванов му остава само да пресмята с колко още ще се оскъпява трапезата му. Две бутилки, три не отиват на месец. Тот си готов. Там за олио трябва да даваме 20 лева. Ами хляба и той. Днес казах пълнозърна. Сляп на лев е 45. Да казват, че жътвиваме за 3 години и повече. Сме запасени. Поскъпването на олиото доведе до засилено търсене. Но до недостиг в магазините на стоката не се стигна. За тази сутрин от Хасково, Мария Георгиева.